Мерси, мерси! Само аз мога да ги спирам. Къде е твоето знаме от вчера? Е, така, сега е много друго. Вие цела история това го сакате. Моля? Това, знамението да се... Може да се облегнеш спокойно. Как си? Добре. Добре дошъл. Слави Трифунов, славния Слави Трифунов. Те гледа вчера овде и можем да ти кажем дека направи шоу од потполно неатрактивен гостин. Италијански диригент у Стара Загора. Ама добар шоу. Много интересно тоа да бидеш италијански диригент по Стара Загора. Италианци в Македония има ли? Има. По жаби идат. При нас има много жаби. Аз съм чувал популярната голяма македонска жаба. Коя? Аз съм чувал. Вкусна, има една вкусна. Крастава е тая. Шо пише там? Ти в какво прави? Джамбазов, Македония. Приятели, Трифонов в България. Джамбазов откъде идва?